Така, връщаме се обратно в студиото на Ранни Вести. При мен вече има гост, както ви казах и в началото на предаването, господин Стефан Иванов, който е кандидатът на НФСБ и БДС Радикали за кмет на столицата. Добро утро! Добро утро! Благодаря за възможността да говорим през вашата аудитория. Да започнем от там. Всъщност, доста се говори за това как в София избирателите са дясно ориентирани, как винаги има дясно управление и така нататък. Но дясно ли е управлението на София? Защото аз не съм сигурен в това, наблюдавайки последните, може би, 15-ти на години. Има известна истина в това твърдение, но тя е до толкова, доколкото избирателите имат подобни нагласи. Тоест, концентрацията на хора, които са по-активни, които имат желание да взимат живота си в ръце, не да разчитат предимно на държавата, на разни помощи и така нататък, в София е по-голяма. В този смисъл тия хора имат очакване от десно управление. Друг е въпросът, че така аз поделям вашия скептицизъм, дори в по-голяма степен, доколко това управление, което в момента е в София, търси, намира и предлага десни решения. Защото десните решения обикновено означават да намираш начини, с които да привличаш нови средства, като същевременно достатъчно публично и гарантирано успешно харчиш съществуващите. Тук имаме обърната пирамида. Имаме лесно харчене на гарантирани средства, които са дошли било от европейските фондове през капиталовата програма, било от все по-увеличаващите се приходи през бюджета на Столична община, които се дължат на два фактора. Първо, София се увеличава като население, разрасва се като жилищен фонд, което също увеличава постъпленията, а в същото време и бизнесът се концентрира все повече в София. Така че това са едни гарантирани приходи и сегашното управление в една голяма степен се плъзга по примамливата плоскост, просто да разпределя това, което му влиза и това, което е гарантирано. Само че преразпределението предимно е лява политика. Всеки знае да харчи пари. Трудно е да го правиш по една дългосрочна програма и трудно и да привличаш нови средства. Това е от гледна точка на управлението на общината, на менеджмента. Политически погледнато, ако в България реперите на това дали си лев или десен са най-общо казано отношението към комунистическото минало, отношението към други държави, които не са много така спокойни от геополитическата ориентация на България, и ако погледнем сегашното управление на ГЕРБ като политическа партия в тази посока, също може много трудно да намерим десни нюанси. Така че споделям вашия скептицизъм. Като алтернатива на всичко това, при нас в нашата листа има хора, които са доказано десни хора, които имат собствен бизнес, които са доказали в своите професии, които са готови да дадат, не отиват за да взимат, които могат да продължат успешно живота си без да бъдат кметови общински съветници, но комфорта на личното спокойствие би трябвало да отстъпи пред дълга към обществото и това ни събра в тази коалиция. Да поговорим малко за практичната така страна на управлението на София. Давахте пример с разходването на средства общинските предприятия. Те не са ли една емблема за лошо управление? Тоест там влизат много приходи, които много бързо се харчат от същото това предприятие, по незнайно какви начин. Ако трябва конкретно да говорим, ето, примерно, паркинги и гаражи и прочие подобни общински предприятия, които наистина имат огромни разходи и на практика още приходите, които вкарват в бюджета, са съвсем малко. Това не е ли пример за лошо управление? И не само това общинско дружество, разбира се. Търговските дружества, които са с мажоритарно и с миноритарно участие, но говорим предимно за тези, които са напълно общински, биха могли, разбира се, да се управляват много по-добре. Различна е оценката за всички от тях. Не може да се даде универсална оценка. Факт е обаче, че наистина повечето от тях не се управляват добре. Факт е, че се постига значително по-ниски финансови резултати от това, което има като възможност. За мен има един прекалено елементарен критерий, който винаги съм следвал в своя и обществен и личен път. Дали едно нещо, което се прави, ти би го направил за себе си, за своето семейство. Дали тези харчове, които се правят, те биха ги направили, ако разпределят семейния си бюджет в този размер, в тази последователност? Лесно е чуждите пари, общите пари да бъдат разпределени. Да, лесно е и първото, което мога да кажа е, че може да бъде затегнат много сериозно процеса на изтичане на средства, на разходване на средства. Говоря от всички общински канали, разбира се, и от общинските фирми.
След това вече може да се продължи в посока на увеличаване на постъпленията, респективно на подобряване на финансовите резултати. Има много различни общински фирми, които имат различен тип дейност. Например, една от общинските фирми, която се превърна в общинско предприятие, това е Лозана, която обслужва инвалиди. Тя хора в неравностойно положение ги прекарва. Общината е купила няколко буса, които са специфични, с които могат да се прекарват. Там не може да се очаква печалбата. Ясно е, че там не може. Но такива мастодонти, за които вие споменахте, Центъра за градска мобилност, част от които са и паркирани и гаражи, и други големи, наистина големи общински търговски дружества, целенасочено имат занижен финансов резултат. Тоест, с пъти повече може да се подобри техния финансов резултат. Сега всички ние можем да гадаем къде отиват тези средства, но факт е, че те не са там, където трябва да бъдат. На всичко това ние имаме спомням предложение. Спомням си преди години, за така столичното озеленяване, стана известно с това, че неговия, той вече е уволнен, но неговия началник тогава, да, беше известен с прякора си, кръстен на един много скъп автомобил, който той караше. Той е шеф на общинско предприятие. Да, доколкото имам така информация, той продължава да си кара скъпи автомобили. Ами, факт е, че самото управление на общинските търговски дружества, въпреки частичния контрол, който се опитва да осъществяват на средно и на ниско ниво в общината, се радва на пълния комфорт, осигурен от най-високите нива на общината. Така че не могат обикновените служители, които са в общината и които имат задача да контролират това нещо, при положение, че ръководителите на тези дружества имат пълен карт-бланш от ръководство на Общинския съвет и на кмета, да очакваме, че те ще могат да осъществяват ефективно този контрол. Говорите за публично разходване на средствата, т.е. ясен отчет. Точно хората така. Да могат да това видят. Е нещото, което всъщност започнах да казвам. Ние имаме готово предложение за това как да се регулират тези процеси. Това предложение е за превантивен контрол. Защото когато се изхарчат едни средства, да го кажем по-народно, когато се откраднат едни средства, тогава и да хванеш човека, който ги е откраднал, максимума, който можеш да направиш, и то пак не е сигурно при тая доста разхлопана съдебна система, е да го вкараш в затвора. Но парите не се връщат. Тоест щетата, която обществото е претърпяла, много по-голяма е това, че са откраднати едни пари, отколкото това, че един човек за известно време ще лежи в някакъв затвор евентуално. Трябва да се направи предварително такава система, която да не позволява това да се случи. Нашето предложение е следното. Всички публични средства, които влизат в общината и подлежат на разходване, да бъдат вкарани в публичен регистър. Този публичен регистър да бъде общо достъпен. Да може да се знае във всяка една минута, днес, на днешната дата, например, се харчат на 20 места общински средства. На тези две детски градини се прави ремонт. Квадратният метър на ремонта в тази детска градина струва 450 евро, при положение, че на пазара би струва 150 евро. Всеки един нормален човек може да влезе, да погледне и да си даде въпроса защо. Може да се зададе въпроса къде отива разликата. Може конкурентните фирми на тези, които са спечелили тези обществени поръчки, да обжалват. Може да станат много различни неща, но при всички случаи страхът от това, че могат да те хванат, е много по-голям. Тоест превантивно, да не говорим, че и органите за съдебните органи, органите на полицията и другите органи, рано или късно ще почнат да работят ефективно. Рано или късно политическия чадър ще спре и тази дейност по безконтролно крадене ще спре. Тоест, до тогава трябва да има тази информация. Да, и което много дебело подчертавам, няма значение дали се касае за средства, които идват по линия на европейските фондове. Какво значение има, ако се крадат европейски пари? Нали? Това са също нашите пари, защото ние правим нашите вноски там. Какво значение има дали това са пари, които са към бюджета, или това са пари на общински фирми? Това всичко са пари, които са предназначени за гражданите на София, а не за джобовете на някои хора, които си мислят, че този град им е бащиния, нищо, че са дошли в него за първи път на 18 години на екскурзия. Как всъщност се работи в Общинския съвет? Вие имате доста сериозен опит, но реалността е, за съжаление, последните два мандата ГЕРБ с пълна доминация. Чуват ли когато се дават препоръки и критики, защото в крайна сметка кметската работа е пряко свързана с Общинския съвет, тя е регулирана от Общинския съвет? Много трудно е да се отстояват принципни тези от опозиционни общински съветници, тогава когато има абсолютно мнозинство от страна на управляващите. Всъщност залога за тези избори е много по-голям, защото както и да се развият нещата, вече е ясно, че абсолютно мнозинство няма да има никой. Тоест, относителната тежест на малки групи от общински съветници или дори на единици общински съветници по отношение на контрола спрямо начина на управление, ще има много по-сериозна тежест. Иначе, как да ви кажа,
Да не излезе много искрено и лично, но много често съм се отчаивал от ситуации, в които истината очевидно е една и 70% от общинския съвет гласува в обратната посока. Поради различни съображения. Тогава човек често си задава въпроса, има ли смисъл въобще да се занимаваш с тази дейност, тогава когато виждаш, че всички знаят, че едно нещо не е правилно, в същото време 40 души гласуват за него. Но в крайна сметка реших, че има смисъл, защото тогава, когато ти отстояваш нещо, което е правилно, рано или късно истината побеждава. Ще се стигне до момент, в който ще има ревизия на много от нещата, които са се направили. Не говоря само за това управление. Хубавото е, че голяма част от нещата остават в историята. Разбира се, като документи имам предвид. Разбира се, има някои срокове по 3, по 5 години, които ще минат. Може би няма да се търси наказателна отговорност в чисто правния смисъл на думата. Но големия срам за тези, които са покровителствали тези схеми, рано или късно ще бъде понесен. Не мога да не ви попитам, по време на всяка предизборна кампания чуваме едно и също нещо от голяма част от кандидатите. София не е само център, София е и крайните квартали. Как обаче може да се регулира всичко това строителство, това вземане на зелените площи при прият вече общо устройствен план? Защото ако вие сте кмет, това със сигурност ще бъде проблем. Сега, трябва да разделим този въпрос на две. Те са много важни, но са две различни неща. Първото е погледнато по-широко, по-мащабно за София. София не просто не е само центъра. Над 70% от жителите на София живеят в средни и в периферни райони, като брой население. Защото тези, които живеят в центъра като брой, са много по-малко. Поради това, знаете, първо, там има по-ниско строителство, по-стари сгради, чисто ако щете пространствено, няма как да живеят толкова много хора. Второ, което е много важно. Градът непрекъснато се разширява. И тук трябва да си дадем въпроса, на къде трябва да се разширява града? Нагоре, като увеличаваме с по 2-3-5 етажа строителството и хората се задушават, или настрани, образно казано. Имаме една посока за развитие на София, която е абсолютно занемарена, а там всъщност е най-добрата посока за развитие. Това са северните територии. Говорите за Софийското поле. Говоря северните територии в посока към Стара планина. Първо, по отношение на южните квартали на София, те са много по-благодетелствени, защото там има южно изложение, т.е. там е много по привлекателно от гледна точка на строителство, на високо строителство, на бизнес, на направени и така нататък. София от гледна точка на жилища няма на къде да се развива, освен на север, малко на изток, към Софийското поле, както казвате вие, защото на запад вече ние сме оградени от съседни общини. От съседни общини, но има планина, която вече почти сме стигнали до хребета. Така че ние имаме две посоки в най-добрия случай за развитие на нашия град. И е много важно сега да се направи такава стратегия, която да позволи това разрастване на София да не стане хаотично. Да има някаква последователност, да се заложат такива градоустройствени и урбанистични решения, които да позволят след време хората, които живеят там, да кажат преди време, когато имало хора преди нас, които са планирали, са го направили така, че да живеем добре. Може би ще ви прозвучи абсурдно този пример, но Виена е един огромен град. Но той е така планиран, така реализиран, така направен, че там почти никога не се случва задръствания. Там винаги има достатъчно място за дишане. Там винаги има място, на където да се разширява, защото във всеки един етап от разширението на този град всичко е било планирано и се е реализирало, без да се гледа дали тази сграда ще се прави от някакъв известен бизнесмен, на който трябва да дадем един етаж повече, защото той ще ни се усмихне един път повече и така нататък. Само да отбележим и за нашите зрители, наистина Виена е страхотен пример, един от любимите ми градове. Строителството в Виена не е по-високо от това в София, т.е. да не си мислят хората, че модерният град е високия град. Да, и най-важното етажността на строителството никога не е сама по себе си. Защото една сграда също никога не е сама по себе си. Тя е в синхрон с останалия ансамбъл около нея. Ще ви дам още един пример. Нови квартали, които се застрояват, например Манастирски ливади, Кръстова вада, дори старата част на Овча купил от Нов български университет надолу към трамвайната линия, за съжаление там се разширяват само единствено по отношение на височина. Същите малки улици си остават, местата за паркиране намаляват, за зелените площи да не говорим, и положението става изключително тревожно. Защото, аз ще ви дам един пример, за Овча купа за старата част се опитвах, и това беше преди доста години, може би преди 7-8 години, да направим две детски площадки. Понеже нямаше нито една. Някога това е било като вилна зона, но сега е пълно с нови кооперации. И когато отидахме при кмета и когато седнахме да разглеждаме картата, се оказа, че има в целия този район, това е един огромен периметр, има само две петна общински, които са.
И двете бяха предназначени за строителство. И всъщност се оказа, че ние сме избързали с известно време, защото може би те щяха да се реализират в посока строителство. В момента и двете детски площадки в старата част на Овча Купел са направени по моя инициатива със съдействието на районния кмет. С усмивка го казвам, леко в нарушение на градоустройствените процедури, защото те и до ден днешен са върху терени, предназначени за строителство. Но пък доста интересно ще е, ако някой реши да ги събаря и да строи. Така че... Това ли е начинът да се справим с приятия вече общо устройствен план? И това е начинът, защото никога частния интерес не може да доминира над обществения. Ако една държава, една съдебна система, една община имат желание да бъдат абсолютно стриктни по отношение на отстояване на този интерес на всички, никой не може да се изправи срещу това. Никой не може дори и да има едно петно, в което може да строи бензиностанция, ако държавните, общинските, всички останали органи, включително и хората, които живеят там, заедно тръгнат да устояват на срещния интерес, няма никакъв шанс това да се реализира. Проблемът е, че вече и хората, благодарение на това, че виждат, че в голяма степен управлението на София в момента е по-скоро на страната на другите инвеститори, а не на тях, затова и те вече в голяма степен са демотивирани и много трудно се организират големи групи от хора. Обикновено това се случва, когато ножа абсолютно пред ококала. Когато започват да те изстроят точно пред блока, когато ти сложат върху детската площадка отпред гаражни клетки, неизвестно на кого и така нататък. Но живот и здраве с влизането на общински съветници, които имат желание да променят това нещо, аз съм сигурен, че лека по лека този процес ще бъде регулиран. Този безкрайен, безграничен комфорт, това усещане за полубожественост е обречено да отстъпи. Не мога да не ви попитам и обратната страна. Всъщност ето това е проблем за нашето общество, специално в столицата. Ако погледнем всички онези автомобили, предблокови пространства, които буквално са затрупани от автомобили, те трябва да отидат някъде. И тук идва вече и собствениците на тези автомобили, които не се притесняват да паркират зелените площи, които смятат, че това да имаш паркомясто пред блока е някаква даденост. Как можем с този проблем да справим, защото той е ключов за усещането, за комфорта, за градската среда? Напълно сте прав и това отново е елемент на предварително планиране. Значи не можеш ти да построиш на една уличка, която е 2 метра и половина от единия до другия край, от двете страни две 7-етажни кооперации, в които да има по 30 апартамента и ти да предвидиш по 5 подземни гаража за двете. Как да се случи? Къде да отидат останалите 40 автомобила, ако приемем, че в семейството има по един автомобил? Тъй като знаете, че София вече става доста динамичен град и много често има чисто, ако щете, битова нужда да има повече от един автомобил в семейство. Тоест, много е важно това да се планира предварително. Да кажем, при паркирането е по-лесен проблем, защото винаги има решението на подземен паркинг. Нали, не може да вкараме хората да живеят под земята, но автомобилите могат да бъдат под земята. Това обаче също трябва да бъде направено предварително и да се направи достатъчно планирано, защото в противен случай хаоса и стихийността ще се увеличат. Към момента, за съжаление, не мога да кажа, че има успех в тая насока. С много горедки изключения. Дори има случаи, където и те не са малко тия случаи, където хората, които пък имат гаражи, особено надземни и те са под блока, вътре използват този гараж за магазин или пък за нещо друго, или си паркират собствената кола отпред, с което освен, че заемат място на някой, който няма гараж, всъщност своя гараж не го използват. Аз не казвам, разбира се, че трябва да се върнем в ония мракобесни времена, в които трябва да казваме на кой всеки какво да прави със собствеността си, но все пак трябва да има някакво усещане, че когато има проблем с това нещо, е хубаво да има и така разбиране от страна на гражданите. Да поговорим малко и за нещо друго показателно. София спортна столица, пък всъщност са въпросните спортни прояви, които могат да се провеждат в столицата, ако говорим за професионално ниво, затрудняват живота на столицата, ако говорим за масовия спорт, то всъщност са силно ограничени, това е истината. Значи в сферата на спорта София е огромен длъжник. Ние сме, може би, от гледна точка на спортна инфраструктура, най-катастрофалната балканска столица. Значи, ако говорим за футболни стадиони, нашия национален стадион изглежда най-трагично в сравнение с националните стадиони на всички останали балкански държави, в това число и такива, които са много по-зле и финансово и по всякакви други начини от нас. И дори леко карикатурно изглежда това настойчиво кандидатстване за домакинство на европейски и на спортни първенства, тъй като нашата инфраструктура е катастрофална спорт. Може много да се говори по този въпрос, но аз държа да представя един приоритет, който е изключително важен и който също е в основата на това към момента ние да нямаме развитие. Ние сме и категорично ще предложим публичен регистър на общинските имоти. Публичен регистър на общинските спортни имоти, които трябва да се развиват
в известен степен планово. Например, ние ще решаваме, че на север трябва да построим за определен вид спорт, голямо съоръжение, на юг, на запад, на изток, да се знае къде какво има и те да бъдат разположени по начин, по който да има достъп, да има места за паркиране, да има възможност хората, които има желание да спортуват извън професионалните спортисти, също да го правят. В момента какво се случва? Има някакъв стадион, той е докаран до състояние на бурени или някой се опитва да го открадне, както е със стадион Септември, за да построи поредния в Красна Поляна, да построи поредния безумен жилищен комплекс. Който или... пък същевременно наистина е просто да изглежда като една поляна с дървета. То за това се прави така. То да. За това се прави. Може да се направи, може да се направи спортно съоръжение и трябва да се направи, но трябва да се направи съответното обществено обсъждане, да се види за какъв тип спорт ще бъде, да се направи около него да има съпътстващата инфраструктура, защото да се направят и други. Няма нищо лошо около него да има развлекателни, нали, да има паркинги, да има... но това всичко трябва да се планира. А не както сега. Минава някой, харесва си някое място, договаря се с някой да му го запази, изчакват юридически да се случат нещата и след това започва да строи. Ама това няма значение, това няма смисъл, защото може в един момент да се окажем, че ние имаме три колоездачни, да кажем, съоръжения едно до друго, или пък да имаме четири тенис корта едни до други в една част на града и във всички останали части на града нито една. Тоест трябва да имаме някаква нестихийност, а при този публичен регистър на спортните имоти, когато вкараме и федерациите в обсъждането, когато вкараме и гражданските организации, тогава вече можем да кажем, че София ще започне, не ще придобие, ще започне процеса, по който ние да можем да изграждаме такава спортна инфраструктура, която да ни дава възможност първо да спортуват голяма част от нашите деца, което към момента не е факт, и второ да кандидатстваме за сериозни домакинства на сериозни международни спортни форуми. Някак си логично на този фон идва и следващия въпрос за физкултурните салони в училищата. Mm-hmm. Все още това е голям проблем. Да, може би по-голямата част от училищата вече имат физкултурни салони, но, но как можем да се справим с онези съществуващи сгради, особено които са в по-застроени райони? Как може да се осигури подобаваща възможност за заниманията по физическо възпитание? Ами, само по един начин, с една специализирана програма, която да финансира подобни неща. Тъй като училищата са, са в пълна невъзможност финансово да управляват тези процеси. Аз, например, съм заместник директор на 149 училище в Районовче Купел. Това прави вчера. Открихме нов физкултурен салон с допълнителни спортни съоръжения и така нататък. Едно наистина много хубаво нещо, което се забави страшно много във времето, но факт е, че това е много добре. Само, че то струва 2 милиона и половина лева. Това е бюджета за 2 години и половина на училището за всичко, в това число за заплата и за ученици и така нататък. Значи разбирате, че напълно невъзможно е да се очаква инвестиционна дейност от страна на училищата. Сега в интерес наистина Столична община по отношение на образованието има голяма активност в инвестиции и това, разбира се, трябва да се поощрява. Голяма част от училищните физкултурни салони, които ги има, се ползват по предназначение. Има на други места, където се откриват нови. Има трети места, на които се правят едни като спортни зали, такива олекотени в самия двор, за да не е това тежко строителство с и така нататък и така нататък. Но всичко това също трябва да се вкара в някаква последователност. И в крайна сметка този фонд, за който говоря, по отношение и на поддръжката, защото едно училище не може дори да си позволи да поддържа едно такова съоръжение. То няма тая финансова възможност. Така че един такъв фонд, който, разбира се, да бъде под погледа на Общинския съвет и на кмета на Столична община, би могъл да свърши добра работа. София има още много проблеми и можем да ги обсъждаме часове наред, но към края да ви попитам каква предизборна кампания очаквате, защото от сега има фаворити медийни, които ни се залива ни са вниманието не само на хората, които живеят в столицата, ми на цяла България с тях и това е от сутрин до вечер. Кампанията на големите пари срещу кампанията на кандидатите, които не са свързани с нечисти фактори. Най-просто казано е това. И то винаги е било така. Защото част от тия пари, за които преди малко си говорихме къде са и какво са, те отиват и в това. В изработването на едни брилянтни клипове, в вкарването на едни безумно много, в това число и търговска реклама по отношение, когато са и предаванията, не само в предизборните хроники. Тоест тези пари, тези хора имат толкова много пари, че дори всичкото време, което ми е отпуснато за дебати по BTV, по нова, не искам да ви казвам колко струват там тия неща. Аз добре знам така, колко струват. Дори те дават всичко там и въпреки всичко им остават пари да влезнат и в търговските реклами. Тоест да влезнат между Twix и между не знам какво си да направя реклама тук, че сме в телевизия, на някакви шоута развлекателни. Това означава, че цинизма става все по-голям. Всъщност измества се дебата по същество.
Ако, например, този разговор, който водим сега с вас, се води с всички останали кандидат кметове на равни начала, резултата никога няма да е такъв. А второто нещо, което се прави, това е тенденциозната манипулация предварително. Предварително самите кандидати се вкарват в два лагера. Лагера на тези, които имат шансове, и лагера на тия, които са обречени, с тях можете да си загубите гласа и не го правете. За това нещо има, разбира се, съучастие от страна на различни обществени фактори, но аз затова винаги съм се обръщал към хората, които разговаряме по тези въпроси, никога да не вярват на такива предварителни, добре платени шамани. Съдбата на нашия град, съдбата на хората държим ние в ръцете си. Тези хора могат да манипулират, да издържат 5-10% от хората. Ако останалите хора имат куража, волята да излезнат и въпреки тези фалшификации да гласуват, за който искат, но да гласуват, тази игра няма да спечели. Така че този ключ е в ръцете на всеки един човек, по-скоро бих казал в джоба на всеки един човек. Дали ще го извади и ще се опита да отключи вратата, това е вече личен избор. Благодаря ви за това участие. Благодаря. Видяхте и надявам се чухте кандидата за кмет на столицата Стефан Иванов. Сега се разделяме за реклами.